Бехме на една широка площадка, на нея имаше само едно дърво и аз го оцелих него. И Симсонката я качих на дървото. Така я изправих. Да не ви говоря да ви е страх и да сте се панирали да се насмитате. Спокойно, нали, карането трябва да е спокойно, да не сте се стегнали като дърво, но да имате едно на ум, че може всеко ако караш с още някой моторист, той кара примерно с 160, а ти при 160 вече се насираш с извинение, не е окей. Ще намалиш и ще караш с скорост, която ти е спокойна. Близо излязох от осовата линия, влезнах в банкета, ама банкета им предвид в асфалта, още не бех излезнал отвънка по поляната. Да караш с 100 и ти изведнъж дигаш 200. И в следващия момент излиза на пътя една крава и ти шаши паника какво да правиш. Давам газ, защото колата ме натискали да се не излагам, че съм с мотор, път яма настига и да давам. Начинаеш моторист, купуваш си мотор, почваш да викаш, нали сега ще му правя някакъв тунинг, виж тия огледала какви са готини, ама те в повечето случаи са такива, колкото монетка от 2 лева. Нищо не са уния големи лопати, дето седат като на Мики Маус ушите. Това не е колело да слезеш от него да си го оставиш легнало. 200 кг мотора, ако тръгне да те затиска. Мотора си е жива катафалка на 2 колела, затова трябва да се подхожда към нея много отговорно, с много мисъл, не със страх, но с уважение към машината. Здравейте, приятели! Здравейте на всички абонати, фенове, всички, които гледат този канал On2Wheels.bg. Днешното видео го правя по повод навършването на 1 година на YouTube канала. И това видео ще е един вид, с това видео един вид ще отбележа символично рождения ден на канала. За това време успях да направя и 142 абоната до днеска. Благодаря на всички, които са се абонирали. Благодаря на всички, които са коментирали под видеята. На всички, които са ги харесвали. Всички, които са ги споделяли и всички, които са ги гледали. Направих канала с идеята да си запечатвам спомените, да си записвам спомените от разходките с мотора и с колелото. Значи канала го направих основно за разходките с мотора, но реших, че е добра идея да включвам и каранията ми с колело и да един вид комбиниран канал. Затова го кръстих и така On2Wheels, нали, на 2 гуми, защото и мотора и колелото се движат на 2 гуми и затова така кръстих канал и затова правя видеа и за мотори и за колелета. Тоест на 2 колела, нали, On2Wheels, на 2 колела, не на 2 гуми. В днешното видео ще говоря основно за мотора и за това как съм го усетил този първи сезон с мотора, какво научих, какви грешки съм си намерил и ще си позволя да дам и 10 съвета на супер начинаещи мотористи, какъвто съм аз. Не ангажирам никой с тия 10 съвета, не казвам, че са правилни, но според мен от това, което изпитах аз през този първи сезон, мисля, че биха били от полза на други хора като мен, които се качват за първи път на мотор. Сега ще отворя една скоба за това как изкарах А категория. Значи аз до миналата година не съм имал никакъв досег с мотори, което ще рече, че не съм карал мотори с скорости. Карал съм
чат-пат на приятели, скутерчета такива по 50 кубика и това в младежките години, което е било преди 20 години. Мотор с скорости, допреди да хода на курсовете за А категория, съм карал 2 пъти. Единия път, пак преди повече от 20 години, на един приятел Симсонката, Дидо се казва, поздрави Дидо ако гледаш. Той имаше една Симсонка с 3 скорости и много добре я караше, всички много му се кефехме и така и на мен ми се искаше и аз да се качи да покарам, като си представях, че ще я карам като него. Но не съм карал мотор с скорости, даде ми Симсонката и още при тръгването много газ дадох, пуснах резко съединителя, бехме на една широка площадка, на нея имаше само едно дърво и аз го оцелих него. И Симсонката я качих на дървото, така я изправих на стъблото на дървото. Това ми беше първото каране с мотор, при което имаше един така човечец, дето гледаше отстрани и каза на моя приятел, повече не си давай мотора на това момче, ще ти го струши. Това ми беше първия опит с моторите и след него така самочувствието ми доста се накърни и не се качих или по-точно не посмях да се кача доста време на друг мотор, за да не се изложа. Следващото ми каране на мотор с скорости беше 10 години по-късно, може и повече да са били, на Йоско. Поздрави Йоско, това е момчето с скутера, който го има в няколко от видеата. Той имаше една Honda Dominator, мисля, че беше. И я беше така понаправил, караше си я в гората и ми даде да направя едно кръгче. Тогава срам не срам, отидохме зад една сграда, където нямаше много хора. И му викам, брат, мога да падна, ама ще се пробвам. И тя Доминатора мисля, че беше 600 или 650 кубика, не съм сигурен. Това ми е второто качване на мотор със скорости, 650 кубика. Първият път паднах с Симсонката и сега 10 години по-късно успях да тръгна с присецване, обаче не изгасих мотора, не го дигнах на задна гума, защото той му беше сложил отзад по-голям пиньон и на първа и на втора си се изправяше стабилно. Не успях да се прибия, завъртях точно 2 или 3 кръгчета е така. Дали съм минал общо 1 км и това е. И години по-късно, миналата година, с него, с Йоско, решихме да изкараме А категория. Защото вече съм на такива години, че мога да изкарам директно А, без да минавам през А и А1. Без да минавам през А1 и А2, а направо имам годините, мога да се кача на... Също така имам и шофьорска книжка от много години и имам правото да се кача директно да изкарам курсовете на А категория. Записахме се с него на курсовете. Курсовете ги изкарахме много бързо. Всичко мина без проблеми, изпълнихме си полигона без грешка, минахме си кормуването без проблеми, взехме книжките. Миналата година, септември месец, средата, мисля, че ни беше изпита. Взехме си изпита и няколко месеца по-късно вече се здобихме с така желаните книжки за А категория. Вече А категорията ни беше вписана в книжките. И естествено аз си купих мотор. Мотора даже го купих един месец преди да съм изкарал книжката. Въпрос е Ducati Monster, взех го от познат от града. Беше на много добра цена и не можах да устоя. Беше цената ефтина, доста ефтина. Затова го взех, защото за първи мотор мислех, че ще е добре мотора да е ефтин, за да мога дори да падна с него, да го потроша, да не ме е яд. Това беше увода, стъпването в днешния епизод с идеята да покажа и да кажа, че аз мотор не съм карал през живота си до тази година. Тази година ми беше, освен уния 2 карания на мотор за по 2 минути от приятели в разстояние от 10 години едно от друго,
И това ми е предисторията с моторите. Тази година за първи път имам собствен мотор. И това ми е първи сезон от нулата. Абсолютно никакви умения. Значи това, което сега, нали, за начинаещите, това, което съм научил и което ми е като умения от курсовете, е една пълна нула. Или то ми е само колкото да се кача и да хвана мотора, да усета какво да имаш мотор в ръцете и да си се качил върху него. Това като усещане на пътя, как стоиш и всичките други работи за скорост, кога да спреш, кога да изпревариш, това се учи в последствие. Когато вече си взел книжката. Нали, така е в България. В другите страни може би е различно, но това, което научих от курсовете, е как да си взема изпит. Това е. Всичко друго се учи на пътя. Затова, когато си начинаеш моторист, такъв като мене, с нула практика, абсолютно отговорно и внимателно трябва да се отнасяте не само първия сезон, но и първите няколко сезона, според мен. И така, и сега с това встъпление ще направя на база на моя опит за тая една година, ще направя и ще си позволя по-скоро да дам тези 10 съвета към начинаещите мотористи като мен. Не начинаещ моторист, който има книжка тази година, е карал мотор 10 години преди това без книжка. Говорим за човек, който сега взима книжката и сега за първи път се е качил на мотор. Така, първият съвет. Съвет номер 1. Какъв мотор да си вземе? Това, което бих ви казал аз като съвет, е първия мотор първо да е ефтин. Защото ако сте с нула опит като мен, има много голяма вероятност много скоро след като го купите да го изпуснете, да паднете с него, да го ожулите, да се изпотрошат разни спойлери, ръчки, капли да се изкриват, да се надерат капаци на скоростни кутии, двигатели и тем подобни, което ще струва пари. Ако сте си взели нов и скъп мотор, ще ви заболи сърцето. Едно, че го виждате как е потрошена, сте дали една маса пари за него, и второ, ремонтите, които ще идат по него, ще са още по-скъпи. Затова ефтин мотор, дали е удран, очукан, не е от толкова значение, важното да е изправен. Така, значи за първи мотор да е ефтин, според мен да е лек, възможно най-лек, защото когато си новобранец и ти тръгнеш да го изпускаш, ако е по-лек, може да го владееш и да го изправиш. На мен лично ми се е случвало 3 пъти да тръгна да изпускам мотора и благодарение на това, че е по-лекичък, 175 кг е монстъра, благодарение на това, че е по-лекичък, и 3 пъти успях да го задържа на косъм от това да падне на земята и да го върна и да го изправя. Така че лекотата на мотора е едно от условията за първи мотор. Така, също така, другото според мен хубаво нещо за първи мотор, освен да е ефтин и лек, е да е достатъчно нисък, за да мога да стъпите и с двата крака на земята, защото когато сте начинаещи, когато правите обратен завой или маневри в тесно пространство, винаги, когато се кара на първа, на полусъединител, за да се прави някаква маневра с бавна скорост, винаги, когато си начинаеш, се подпираш с крак от ляво, с крак от дясно, и ако моторът е много висок, можеш да го изпуснеш и да паднеш. Това са, според мен, трите изисквания, които да търсите в един първи мотор. Ефтин, лек и нисък. И другото важно нещо за първи мотор е да не е прекалено мощен. Значи мощност под 50 коня няма да ви хареса, ще ви се стори бавен още на първия месец, а мощност над 70, 75, 80 коня вече според мен идва много за първи мотор. Така че 50 до 75 коня мисля, че е идеално за първи мотор.
И така, минаваме към втория съвет за начинаещи, а това е изправното състояние на мотора. Значи, когато си начинаещ, един мотор, какъвто ще да е, стар, нов, с инжекцион, с карбуратор, това няма значение. Най-важно е този мотор да може да разчитате на него. Трябва да е изправен, да са изправни няколко неща. Значи да има изправни спирачки, за да могат да спирате, изправно окачване, да не са ви протекли предните колове и амортисьора отзад, изправни светлини и читави гуми. Сега ще ви кажа всичките неща. Читави гуми. Ако нямаш читави гуми, а са някои стари гуми, които вече са скоравили или имат малък грайфер, те нямат достатъчно сцепление. И когато си нов моторист, във всеки един момент ти може да подцениш състоянието на гумите, да дадеш малко повече газ, да влезеш в завой и поради липсата на грайфер и сцепление или поради твърдостта на старите гуми, мотора да се хлъзне, да изгубиш управление, да се прибиеш. Също така с стари гуми и с малък грайфер, които са при спиране. Спирането е много по-дълго, отнема много повече време и затова е хубаво да имате читави гуми. Изправно окачване. Изправното окачване отново в завой, когато влизаш и окачването ти е изпуснало, особено предницата, както беше при мен, когато влиза за завой и ако има и неравности, се получава така едно залащване на предницата, започва да играе и в завой, ако минеш и през неравност и така заиграе предницата, губиш директно сцепление и се пребиваш. Така че е важно да имате изправно окачване. Изправните спирачки, трябва да имаш хубави спирачки, не с изхлъзгани накладки, изтънели дискове, които се крепат на косъм, обаче ние си викаме, има, още живеят в тях. С износени дискове и накладки спирачният път се удължава. Спирачната течност също трябва да нивото в казанчето да не е по-ниско, отколкото е казал производителя. Също така да не е стара, защото когато е стара и карате по много завои, примерно, тя загрява, губи своите качества и като загрее не може да избута буталата в спирачния апарат и уж мислите, че имате спирачки и в следващия момент влизате в завой, натискате предната спирачка, натискате задна, няма никой, излизаш от завой и се пребиваш. Също така да няма течове по спирачни маркучи апарати и така нататък. И четвъртата подточка от тази точка за изправния мотор е изправни светлини. Трябва да имате изправен фар, изправни предни и задни мигачи, изправен стоп. Значи вие сте начинаещ моторист, трябва околните участници в движението да ви виждат. Да виждат когато искате да правите маневър наляво, надясно, още сте неопитен, не се оглеждате достатъчно, пускате мигач, тръгвате да изпреварвате, не сте видели отзад има ли някой, няма ли, но важно е той да ви вижда. Той, ако подадете сигнал, ще види, че ще правите маневра, ще прецени дали ще ви изпреварва, дали ви настига и така нататък. Това може да ви спаси живота, изправните светлини, така че си ги имайте. Това беше за втория съвет за изправния мотор. Сега третия съвет за екипировката. Хубаво е всеки моторист да има някаква минимална екипировка. Всеки начинаещ моторист си мисли, не ми трябва екипировка, лятото нали си карам гол и аз също съм го правил, обаче паднеш ли един път, кожата ти остава по асфалта. Затова един санитарен минимум като екипировка, това е да имаш каска, ръкавици и яки. Като си вземеш тези трите, това според мен са трите основни, които не трябва да се качваш на мотор без да ги имаш. След това е, че можеш да си купиш в течение на времето боне,
колан, термоколан, който се слага на кръста. Той е много хубав да не ви надухва кръста. В по-студеното, па и в топлото време е хубаво да си слагате коланче, защото когато се завихра вятъра, минава точно покрай кръста и могат да почнат проблемите с кръста. Та след колана вече следват на коленки. Ако нямате хубав мотопанталон, нали, той е по-скъп и следователно по-малко хора имат средства да си го купат. Затова едни на коленки, които да ви превардват колената от това да ги надухва вятъра и не дай си Боже, ако паднете, все пак да имате някаква защита. На коленки, на лакътници и вече най-накрая, може би така според мен, идват хубави мотообувки, които могат да ви предпазят глезените. При хората, които карат в гората мотобутуши също там е желателно да имате, защото много често в гората се пада. Ако затисне мотора на гадно место, може да ви щупи глезени и така нататък. Така че екипировката е ясна. Това е третия съвет. Да имате някаква санитарен минимум от екипировка, като каска, ръкавици и яки. Преминаваме към четвъртия съвет. Той е според мен доста важен съвет и това е возенето на пасажер. Значи, когато сме начинаещи мотористи, винаги искаме да качиме гаджето, в моя случай жената, приятел или някоя случайна мацка. Но трябва да знаем, че ние носиме много голяма отговорност към този човек, който качваме на мотора. Ние го качваме и буквално държиме живота му в нашите ръце. Ние отговаряме за живота му на пътя. Ако за нашия живот не ни пука, то човека, пасажира, който е отзад, трябва да мислим за него. Няма начин. И тук идва нещото, което според мен обягва на много от младите мотористи и това е, че когато качиш пасажир отзад, теглото на мотора се променя. Техническите му характеристики се променят. Когато качиш човек отзад, задницата натежава повече. Следователно предницата олеква. Това е много важно, защото когато влизаш в завой, ако караш много тежък пасажир отзад, предницата ти е олекнала, следователно няма толкова добро сцепление с пътя и при влизане в завой може много лошо да те изненада, да ти поднесе предницата, да изправиш завоя, да се хлъзнеш, да станат 330 чудеса. Така че много внимателно, с много акъл се возете, когато возите пасажир отзад. Не рискувайте неговия живот. Както казах, спирачния път, значи теглото на мотора се увеличава драстично, когато возите пасажир. Спирачния път се увеличава. Не може да спирате толкова бързо, теглото е голямо. Дори да сте с читави гуми, се увеличава спирачния път. Така че го имайте напредит, особено в лошо време. Освен увеличаването на спирачния път, другото, което е, когато возиш отзад пасажир и се накланяш в завой, ако той се вози за първи път на мотор, неговата инстинктивна реакция да се обърне и да прави контратежест в обратната посока и ще усетите тогава, че не мога да вземете завоя. Жена ми на първите карания беше точно така. Аз се накланям наляво, тя се накланя надясно и мотора не може да завие. Така че оставете големите скорости зад гърба си. Возите ли пасажир, трябва първо да се научите да карате с него мотора, защото е съвсем различно. Поведението на мотора се променя драстично, когато си с пасажир. Още по-драстично се променя, когато той не се накланя и не се движи в синхрон с вас в завой или направи, или където и да е. Той е отделен човек, може да се накланя в противоположна посока, може да се е пуснал, ти да дадеш газ, той да залитне, да падне от мотора, може да станат много неща. Затова супер отговорно и супер внимателно. Това беше четвъртата точка за возене на пасажир. Сега минаваме към пета точка или пети съвет. И това е карането в лошо време. Значи, когато си начинаеш моторист, по-добре в лошото време не карайте мотор. Под лошо време разбирам студено време,
Когато температурите са ниски и асфалта е студен, може да има и лед, да е замръзнал, в дъжд, другото лошо време, и в тъмно време, в мрак, вечер. Значи, когато си начинаеш моторист, на студено, на мокро и в тъмно е желателно да не се кара. Ако се кара, при това пък и с пасажир, значи очите трябва да са ви на 4, не на 6 и да карате супер внимателно с идеята, че всеки един момент може да възникне някаква аварийна ситуация, да се хлъзнете, да паднете в тъмницата, да не ви видят. Затова е хубаво в тъмното да имате изправни светлини, както казах няколко по-точки напред. Да имате хубави гуми, ако е студено времето или вали дъжд, и да карате, не да се насмитате. Не ви говоря да ви е страх и да сте се панирали да се насмитате. Спокойно, нали, карането трябва да е спокойно, да не сте се стегнали като дърво, но да имате едно на ум, че може всеко един момент да възникне някаква аварийна ситуация, която да изисква бързо спиране, излизане на кола в тъмното, вие да не я видите, тя да не ви види, в дъжд някъде да се получи аквапланинг, ако карате с голяма скорост, да ви поднесе на студено време, на студен асфалт и така. Значи, затова казвам, че начинаещия моторист по-добре е да не излиза когато вали, когато е студено и когато е тъмно. Това ще го оставите за по-следващ период, за втори, трети сезон и така нататък. Просто да свикнете да карате мотора в хубаво време. Шести съвет или шеста точка. Каската. Значи каската на един моторист е неговата най-голяма защита. Когато се качите в каска, на мотор и сложите каска за първи път, разбирате, че видимостта не е това, което е без каска. На колело, когато караш колело, имаш си почти на 180 градуса видимост. С периферното зрение улавяш почти на 180 градуса какво се случва около теб. С едно завъртане много лесно може да видиш какво става отзад, пред теб, над теб, от теб, навсякъде. Но с каската, особено пък с тази скапана каска, която карам аз, имам видимост като на танкист. Значи, погледа ми нагоре и надолу е силно ограничен. Направо в това поле. Отстрани всичко почти не се вижда. Може би видимостта става наполовина. Затова това трябва да го имате в предвид, когато сте за първи път на мотор и карате с каска. Това е, че имате слепи петна, които не виждате настрани и може да ви изненада някой, който е тръгнал да изпреварва или животно или всичко. Така че първите карания, когато сте с каска, много внимателно да усетите къде са ви слепите петна, докъде виждате, къде не виждате и така нататък. Другото, което е визьора. Не карайте с тъмен визьор. За начинаещ моторист препоръчвам да карате с светъл визьор, прозрачен, защото с него видимостта е много по-добра. Ако се случи да замръкнете и сте с тъмен визьор, ще трябва да карате без визьор, за да може да се приберете. Също така каската трябва да ви става по размер, да не ви е голяма, да не ви е малка, да ви е удобна, да имате място за комуникации, ако ще карате в група. Друго за каската, да си вземете каска, която да не е шумна. Моята каска е много шумна и при по-дълги разстояния това много дразни. Много дразни и заболява главата от този шум, вятъра постоянно да ви бучи в каската. Отделно, че така по-малко чувате и примерно ако идва автомобил зад вас, ако ви изпреварва или ако ви титкат. Така че е хубаво каската да обезшумена така за вятър. Хубаво е също за каската да имате пин-лок. Това е едно като втори визьор, който се слага върху първия, за да не ви се запотява визьора, защото начинаеш моторист, тръгваш рано сутринта, изпотява ти се визьора, почваш да търкаш така, губиш
представа къде се намираш на платното, почваш да криволичиш и може да те блъснат, или ако се е запотил, да не видиш някаква ситуация, да не видиш добре и така. Това е за каската, като 6-та точка. 7-ма точка, това е да карате със собствените си възможности. Да не се пренавивате, че сте много добър моторист, или да не се опитвате да се доказвате на пътя, да започнете да карате безразсъдно извън зоната ви на комфорт. Значи, за мен начинаещия моторист трябва да кара в зона, в която му е комфортно. Да вдигаш, примерно, висока скорост, нали, говорим за места, които го позволяват на магистралата, да се движиш с скорост, която не изпитваш панически страх при нея. Ако караш с още някой моторист, той кара примерно с 160, а ти при 160 вече се насираш с извинение, не е окей. Ще намалиш и ще караш с скорост, която ти е спокойна. Докато свикнеш с скоростта, с това как се приближават, примерно с определена скорост коли, като караш с определена скорост, колко бързо се изминава разстоянието, дали мога да избегнеш дадено препятствие, да намалиш, да спреш. За това караш с скорост, която ти е комфортна. В завоите, влизаш в завоя с такава скорост и накланяш мотора толкова, колкото е в зоната ти на комфорт. Не се правиш на герой и да кажеш сега, оня ляга, ще лягам и аз. Лягаш, обаче не знаеш как да натиснеш мотора. На мене ми се случи такава ситуация. Има го на едно шортче, на едно късо клипче. Изпреварвам кола, влизам в същото време, точно вече когато съм изпреварил и се прибирам, идва завой, тръгвам да взимам завоя, обаче съм с висока скорост и не мога да го взема. И в първи момент се насметох, обаче в следващите моменти си казах, трябва да направя нещо. И съответно, нали, предна спирачка, задна спирачка, ама постепенно не я набих панически да стисна предната спирачка отведнъж да ми поднесе. Постепенно я натиснах, както и задната, понаклоних мотора, така близо излязох от осовата линия, влезнах в банкета, ама банкета им предвид в асфалта, още не бех излезнал отвънка по поляната и успях да взема завоя. Ама ако беше малко по-висока скоростта и имаше примерно мантинели отстрани, щех се забия в тях. Затова внимателно в зоната ви на комфорт. Сега някой ще каже, ако караш само в зоната си на комфорт, как ще надградиш и няма да успееш? Да, може да излизаш леко от зоната си на комфорт, ама примерно ако комфортното ти каране с висока скорост е 100 км, примерно мога да дигнеш 110, така лекичко да те, нали, погадаличка отвътре, да надградиш, ама не комфортната ти скорост е да караш с 100 и ти изведнъж дигаш 200 и в следващия момент излиза на пътя една крава и ти шаш и паника какво да правиш, доде реагираш, дали спирачки да стискаш, дали да сваляш скорост и дали да накланяш мотора, се отклоняш, ти вече си набил в кравата, отнесъл си и си вече на друго място. Затова, ако ще надграждането с леки темпове, никой не е станал професионалист за 2 дена. Всичко трябва да се случва постепенно. Днеска с 5 км повече, утре с 5 км повече. Днеска, примерно, аз в началото, като взех мотора и като тръгнах тук на първото каране, по завоите влизах с 40 км. А това са завои, които опитни мотористи в хубаво време сигурно ще влезат с 140 км. Обаче, и даже се е случило, нали, кола кара зад мене, аз не давам газ. Защото колата ме натиска, да се не излагам, че съм с мотор, пътя ме настига и да давам газ и на следващия завой да се фърла в дерето. Затова, когато идва кола от вас и вие си карате спокойно, тя ви натиска, дайте сигнал с ръка да ви изпревари, свийте се леко в дясната част на вашето платно и тя да ви изпревари, да ви остави на спокойствие да си карате без да сте под напрежение. Затова ви казвам, като 7-ми съвет за начинаещи, карайте с скорости, които са ви в зоната на комфорт. Каране, завиване, лягане в зоната ви на комфорт. Зоната ви на комфорт е този праг, който имате вие, чисто физически, ментално, който този праг идва от мозъка,
то е за да ви съхрани, не да ви убие. Този праг той се тренира с времето. Професионалистите, които карат в MotoGP, не са качили от днес за утре на мотора и вече карат като професионалисти. Да, може да има и такива хора, но те са единици. По-голямата част, 99,9% са такива като мен. Качваш се на мотора и всичко бавно и постепенно с леки темпове. Днеска малко по малко и така се надгражда. По-добре бавно и сигурно, отколкото за един ден да се учите да ставате професионалисти и да се отрепете някъде. Спирам повече за 7-ми съвет. 8-ми съвет, който бих дал, който според мен е много важен, е на мотора да имате хубави огледала за задно виждане. Те ви дават обратна връзка с това какво се случва зад вас. Защото много често се случва, начинаеш моторист, купуваш си мотор, почваш да викаш, сега ще му правя някакъв тунинг, виж тия огледала какви са готини, ама те в повечето случаи са такива, колкото монетка от 2 лева, нищо не се вижда в тях, обаче са в някаква форма много яка, дето на мотора му придават супер агресивната визия, не са уния големи лопати, дето седат като на Мики Маус ушите и с тех си смешен и затова си взимаме такива малки спортни огледала. Да, взимаш си малки спортни огледала и на първото изпреварване някъде не виждаш отзад какво се случва, в това време е тръгнал да изпреварва някой друг, тръгнеш да изпреварваш, набиваш се в него, ставаш на кайма и си заминаваш. Затова много хубави, ако ще и по-големи да са огледала, докато свикнеш да гледаш тях. Да гледаш тях, да знаеш къде да гледаш, какво да видиш. Защото като начинаеш моторист, трябва много да се гледа в задните, да се гледа в огледалата какво се случва назад, за да не станат сакатлъци. На мене купих мотора, беше точно с такива едни малки триъгълни огледалца и на 2 пъти и може би и 3 пъти тръгнах да изпреварам или да завивам и гледам в огледалото, отзад няма нищо, обаче тръгвам да завивам, тя колата до мен. Естествено, човека отзад набива клаксън, псува, много ясно, че ще ме псува и ще ми титка, защото ако ме сгази, ще трябва да ходи да ме лежи. А па и откак се отрепеш, кел файда за всичко. Затова ви казвам, нищо, че могат да изглеждат смешно и малко грозно големите огледала, те ви дават много хубава обратна връзка за това какво се случва отзад зад вас. Като начинаеш моторист е хубаво да си имаш такива, като станете вече професионалисти, ако искате, карайте и с такива малки огледалца. Аз давам съвети за такива като мене, които за първи път се качват на мотор. Така, това е номер 8 за хубавите огледала. Номер 9. Случвало се на всеки, тръгва за някъде, обаче се случва някаква авария, пукаме гуми, късат се някакви неща, повреждат се, не си завил някоя болче на кормилото, завил си много кормило, не си го затегнал, тръгнал си и по време на път се случва, пукаш гума, кормилото почва да ти играе напред-назад, не си го стегнал. На ми се случи един път, има и видео за това, падна ми фара, тъй като сменявах крушка, не бех стегнал хубаво винтовете и на едни дупки на 50 км вкъщи ми падна фара. В смисъл падна пред стъклото на фара от самия корпус. И какво правим? Аз се бех подготвил, носех си инструменти. Затова един набор от инструменти, които трябва да носите, така като санитарен минимум, това са лепенки, тип фитил за гума, за лепене, струват левчета, компактни са, побират са, щом аз на монстра под седалката ги събрах, значи ще ги съберете и вие. Значи комплект фитили, с които да залепите гума, ако ви се спука, и сте на такова място, че няма как да дойде някой да ви залепи или сте далеч от населено място, вършат прекрасна работа за секунди. Значи комплект фитили, комплект малка ръчна помпа, също се побира под седалката, или компресор, че ако имате по-голямо багажниче, но малка ръчна помпа ще ви спаси да напомпите гумата до такова положение, че да стигнете някъде до бензиностанция или до населено място, където да ви дадат да си я напомпите. Значи фитили, помпа, ключ за лула, ключ за свещи, тръбен ключ за свещи, случва се, изгори свещ или се зацапа нещо, да мога да си я смените. Освен ключа за свещи, естествено една или две свещи, които са подходящи за вашия мотор. Комплект
600 грами или 600, кой както му казва. По моторите на много места се отвиват и завиват с такива. И един, на последно място, един раздвижен ключ. Това е ключ, който може да регулираш неговата големина там от 0 до 32 примерно. Има такива по-компактни. Такъв ключ може да ви спаси на много места. Това е деветата точка за един санитарен минимум от инструменти, които да носиме, за да може да се спасим при някакви по-леки аварии. И 10-тия съвет към младите мотористи като мене това е съвет за нещата, които много често забравяме. А това са смазването на веригата. Нали? Много мотористи са карали преди това, примерно, колелета или коли. Колелото също трябва често да му се смазва веригата, но това го правят хората, които карат по-професионално или по-на високо ниво. Допреди това аз никога не съм смазвал веригата на колелото, или ако съм го правил веднъж годината като младеж, но сега го правя редовно. Така и на мотора. Там на 500 км трябва да си се смазва веригата. Това не трябва да го забравяме. Значи, всеко по-дълго пътуване, където правим с мотора, прибираме се, забърсваме, изчистваме, смазваме, за да ни е мир на главата. Ако ще ходим някъде на 1000 км, примерно до морето и обратно, взимаме си в едно шишенце малко масълце или там смазката в флакончето, каквато ползваме. Като отидеш до морето, преди да тръгнеш да се връщаш, позабърсваш веригата, пръскаш я и така. Значи това е съвета за веригата. Другия съвет е за нещата, които забравяме, това са мигачите. Аз до ден днешен, въпреки че вече стана една година, много често забравям да изключа мигачите си. Включвам ги, обаче взимам завоя и кой откъде е. Забравям, че съм го включил. И се сещам по-късно. И винаги се опитвам и си мисля, сега го включвам, после да го изключа. Трябва да ви стане навик. Много такива начинаещи мотористи карат с включен мигач и отзад, ако има някой се чуди, ще изпреварва или няма да изпреварва, и става малко напрегната ситуацията. Затова подсещайте си се, дори и да карате направо, си казвате, изгасих ли аз мигача, погледни, натисни го, да си знаеш, че си го изключил. Другото, което е стойката на мотора. Това е много често нещо, което се забравя, особено от начинаещи мотористи. Забравят го и по-напреднали мотористи. Това е опасно. Опасно е, защото примерно когато си на место, заприказал си се с някой, тръгнеш да слизаш от мотора, обаче забравяш да пуснеш стойката. Това не е колело да слезеш от него и да си го оставиш легнало. 200 кг мотора, ако тръгне да те затиска, ако е топъл и си без екипировка, като паднеш, ще ти изгори кръка. Най-малкото, което е. Нали, могат да се потрошат разни пластмаси, да се изкриват разни боклуци, затова трябва да се сещаме преди да слезем от мотора, да проверим един-два пъти дали сме я сложили, за да не станем за смях. А по-опасното нещо при стойката е когато тръгваме и я забравим. Тогава могат да станат много лоши съкатлъци, особено в завой. Примерно тръгваш, забравяш, че не си прибрал стойката и в завой тръгваш да лягаш, тя подпира в асфалта, може да се получи отскачане на мотора примерно в страни и да се прибиете като куче. Буквално може да се убиете. Затова на много повече на новите мотори има си датчик, който не ти дава да тръгнеш. Вкарваш първа, тръгваш, обаче той изгасва. Точно за това е тази защита, да си прибереш стойката и да не се прибиеш. Обаче моят мотор няма такава защита и ми се случи един път, не си прибрах стойката, обаче на много лек завой беше, тръгнах да накланям, леко чукнах и тя се прибра. Карах и с по-бавна скорост и не се прибих. Затова по 2 пъти, по 3 пъти, ако трябва да поглеждате дали сте я спуснали или дали сте дигнали стойката. Мисля, че стана дългичко видеото. Изговорих ги 10 съвета важни според мен за абсолютно новобранци като мен, които за първи път се качват на мотор, за първа година. И така, като заключение и като накрая, като последни думи, бих ви казал
карайте внимателно, не само първия сезон, чувствайте се новобранец, поне 2-3 сезона, вие сте си новобранец. Аз за тия 5500 км, които минах, не се чувствам и въобще не мога да кажа, че мога да карам мотор. Напротив, мисля, че тепърва почвам да се уча как се кара мотор. Това, че мога да дигнеш 300 км, това мога да го направи и 5 годишния ми син. Да навие масура до край и да дигне 300. Въпросът е, можеш да караш мотор тогава, когато възникне някаква ситуация, при която трябва да реагираш и ти да можеш да реагираш адекватно. Да не се прибиеш. Да натиснеш спирачките внимателно, да се отклониш, да мога... вече си добър моторист, когато си толкова добър, че виждаш и предсказваш ситуациите преди да са се случили и да не ти се налага въобще да влизаш в рискова ситуация. Тогава вече си добър моторист. А не, че си минал 10 000 км, дигнал си като разстояние или си дигнал 300 км с мотора или си влезнал в някой завой с 120 и вече край мога да караш мотор. Не, можеш да караш катафалка. Мотора си е жива катафалка на две колела, затова трябва да се подхожда към нея много отговорно, с много мисъл, не със страх, но с уважение към машината. Защото ако не се отнасяме с уважение и респект към мотора, той може да ни изиграе в следващия момент много лоша шега, което да ни струва живот. Затова, според мен, първите 2-3 сезона карайте си внимателно, не си мислете, че сте се научили да карате мотор. И пак казах, мотор може би се учи да се кара цял живот. Има единици хора, които наистина могат да карат мотор така, че при всяка една ситуация да могат да реагират адекватно и да успеят да неутрализират ситуацията, да избегнат лошите последствия. Всички други са си смъртни и могат да се прибият във всеки момент. Затова внимателно, умната. Пожелавам ви да сте живи и здрави, успешен и хубав предстоящ 2026 сезон и до нови срещи. Видеото за ремонта на коловете на Монстъра ще е другия път. Живи и здрави и до нови срещи на всички!